тя ми газа, но иска да знае играта, но троши си цела заплата, но без пари е парата, но само ми цапа стъклата, но вече си да ръката, но направо ми бута стената, но ето ключа от колата, но и да си троши главата, но всеки вторик и четвъртък идва още мула. Знаеш и сряда, петък, съботата съм на нула. Между нас не е 14 втори стори. Повече ми е кът първи четвърти стори. Тя ще ти сложи рогата, не знае да чувства вината. Принцесо, къде е каймата? Ще ти изтине мандата.